И един по-различен поглед по темата. Свлачище е на път да сложи край на мащабен железопътен проект, започнат през социализма. Част от него е и най-дългият тунел на Балканите, под който едновременно могат да се движат два влака. Годината е 1986, а строителството на високоскоростни ЖП линии – държавен приоритет. 3 тунела, естакади и 120 км релси трябва да направят по-удобно пътуването между Бургас и Варна за пътници и за товарни композиции. Около 6-7 милиона долара се отпуснаха за закупуване на нова техника. На 3 смени работеха хората, тук кипеше живот в целия район. За да участва в строежа в Лозарево идва и Бейхан. Много хора имаше. И от Шуменско, и от тук, от селото имаше хора. Изревявахме и пробивахме. Близо 3-километровото съоръжение е най-дълго строеното у нас. С демокрацията проектът няколко пъти временно е замразяван, за да спре преди 4 години. Изоставен, сега тунелът е превърнат в убежище на птици, гълъби, лястовици и дори прилепи. Някои хора казват, трябва да се зададат някъде много твари, за да и тогава да се прокарат комуникации. Други пък твърдят, че ако има комуникации, те товарите сами идват. Мисля, че тая линия е нужна. Активизирало се от дъждовете свлачище, обаче може да сложи край и на последните надежди от тук да мине влак. Това непрекъснато, така образно казано, киснене на основата на тунела. Това е като основата на една къща. Водата просмуква, разхлабва. 300 метра остават, за да се довърши съоръжението и още 10 километра, за да бъде пусната поне част от линията в експлоатация. За BTV новините от Лозарево, Лора Стаматис.